Значи, като се върна в министерски, всички ще ги размажа. Нема фирми, нема експерти, нема жени, нема мъже. Всеки, който има общо промяната, го фалираме и да се махне. Ще им размажа физиономията на тия. Ще им пускат прасета и тик по магистрали. На Възраждане и Итана ще им дам по-малко пари този път. Казал съм им да се оправят. Ванчето ще ги мотивира. И се нареждат нещата. Аз премиер, ти президент, както сме говорили. Само да я разчистиме тази промяна, че майката ми на ние двамата ще накарам Сарафов, ще се погрижи, ще му кажа да им пусне по едно орешче след избори. Да видят какво е, ама няма да ги пускаш след 24 часа. И като ги арестуваме, ще ми дойдеш на скута, да пиеш едно мазно турско кафе. Нема, само да не ви смачкаш мандаринки. Малко може. Така се прави шок-бомба запис с изкуствен интелект.